Има презентация, която трябва да ви се покаже по темата. Не трябва ли да я покажем? А лека по лека пък трябва да давате задачи. Моля? Казваш да стана от този стол, така ли? Искаш да ми вземеш стола. Какво да не направя ето това, така ли? Добре, ще ти обърна внимание за едно нещо. Ето тук казват благодарим за вниманието, но това не е единствения момент, в който са благодарни за вниманието. Тук има... А това е лаптоп. Лаптоп, който написал благодарим за вниманието. Тук няма лаптоп. Може ли да... Стаси, благодаря ти за този съвет. Аз определено ще се вслушам да не правя ето така. Има снимки на хора. Тук има нещо космато. А чакай, развалям ли ти изненадата? Усмихната ябълчица! Всъщност просто има очи. Това дупки от червя или са или? Как ти хрумна, че ще го направя? Смисъл, изобщо нямаше да ми хрумна такава глупост, ако не беше. А т.е. не бях стигнал до двете благодарим за вниманието. Добре. А кой ще седи на стола? Кой ще си го държи? Да си... Алекс ли да седи на стола като най-нисък? Ще ви представим презентация на тема числата на правила и ще ви накараме да ходите. Първо ще започнем с един проблем, който ще ви представим числата. Това е изследващата дело на алгоритъм. Това на практика е един проблем, в който имаме таблица N на N и искаме да минем от долния ляпъгъл до горния 10. Без да минаваме от другата страна на диагонала. Това е ябълка, къде си. Значи, тук, ако направим диагонала, виждаме, че пътят му се само като докосва диагонала не го прочита. И това е целта ни, писал да намерим по колко начин може да направим този път. Писал е тази черна част тук. Няма право да стъпва на нея. Да. Примерно. Ще те бърво. Добре, пак. За началото разбирате. Съветвам ви да се направите програма, която смята за дадено N колко са тези варианти. И чак тогава да почнете да сте някаква формула. Окей, въпроси някакви?
едва са готови. Готови. Добре, ами малко.
Много лесно се пише програма с формула. Трябва да ви го обясним формулата първо. Значи, понеже за зелост диагонала пътища е бъгаване обяснението, ще го обясним с планински вериги, което е напълно същото. Извинявам се за това. Планинските вериги представляват някакви наклонени черти, които се издигат, в смисъл някаква поредица от разни наклонени черти, имат един хоризонт и тези наклонени черти не бива да пишат хоризонт. В смисъл, правим така. Ето. Образно. Ето това. Мисъл, първият случай е грешен, защото пресича хоризонта, а това е правилно. Мисъл, второто е правилно. Точка П не е тази точка. Точка П е точката след първия смисъл, който пресича хоризонт. Мисъл, Добрисовам ви пейн. Това е невалидна планинска верига. Защото тя пресича хоризонта. Ето тук е точка С. Защото това е самото доказателство на формулата. И за нея не трябва тази точка С. Тук трябва да е, смисъл на презентацията е грешно. Сега какво правим? Веригата, както върви до точка П, след точка П,
наклонена черта и я променяме с другата наклона. Тоест, това започва да изглежда по... Тази черта, която да си обръщаме, после обръщаме и другите. Разбрахте ли какво правя? Това всъщност ни решава цялата задача. В крайна сметка ние за да направим каквато и да е верига, валидна или невалидна, ние трябва да изберем N такива символа, N пъти едната наклонена черта, отколкото 2N елемента, което може да стане по 2N на 10 начин. Но и тут днём. Не знам как се пише. Значи, формулата 2n на 10 смята като 2 пъти n факториал, делено на n факториал по n факториал. Значи, това идва n факториал по n факториал. Формулата е, мисля да се ориентирате. Това е формулата, която може да изберем k елемента от общо n възможности. Всички ли разбраха? Не е толкова сложна математика. Сега ще се върнем на теоремата. След като сме направили каквито да е вериги, открихме, че имаме толкова начин. Обаче, след като променихме така веригата, ние забелязваме, че тя слоша точно две стъпки по хоризонта. Мисъл, това винаги ще е така.
особено за тези числа. Защото винаги ще имаме винаги ще имаме n плюс 1 такива елемента, такива, и n минус 1 такива елемент. Защото от тази точка се сменяме. Ще обложим. Добре, мисля, че никой не ме разбере. Искаш ли ви мали или аз да виждам? Добре, значи ние последния ни символ е ето. Ама. Кодовете на дясно, което случай надолу. Да, са. Добре, първо, схващате ли защо веригите са същите като тези пътища? Като имаме диагонала ни е хоризонта и наклонени черти са ни нагоре и надясно. Така. Точката P е ето тази точка. Ето тази точка. И променяме пътя от нея. Не така, не. Ама, ние ще имаме. Ето това. Добре, значи. Мога? Ама ние сме да изведем формулата. И ето с тази верига. Имаме. Обръщаме елементите от последната такава черта на таб. Което значи, че след като сме разменили всичките елементи противоположните, тези елементи с две повече от тези. Не мисля, че някой те разбира. Ясно те разбира. Добре, ладно ми си.
тези задача. Слушайте само, че диагонала е този хоризонт и. Да. И реално. Има едно нещо тази книга. Която не е бързо. Ето така. Ето си, че това са части, които на течение на такива малки скоби и тема от ето тази началната. Сега ги не е от тази точка. Ами, идеята е, че трябва да бъдем да сведем на чесар на каталан. Но може да има като те тази точка горе. Но ние така сме го избрали. Ако сте да изгледате, ако можете. Кажете формулата в това точка, където е от нашата демонстрация. И ние сме го избрали по този начин. А годи ще ви направите нова форма. Но това е точка P и избираме такава, че да можем да решим задача. Добре, значи започваме от началото, от тук. Спираме в точка P. После променяме всички символи с противоположните. И забелязваме, че двата типа символи в боя си имат разлика 2. Защо имат разлика 2? Ами, ние сме имали точно определен... след тази точка P сме имали определен брой от двата типа. Като единия тип се стигна по-малко от други. Като тук, ние вземаме тази точка, един символ, след като сме пресекли. Значи, ние си имаме точен брой. До тук, до хоризонта, имаме равен брой от два типа. Тук, след хоризонт, тази точка прес, сме глътнали още един, който е само от един тип. И сега, като ги започнем да ги сменяме, броят ни, смисъл сега от точка P нататък, не може да се седим по-малък от тези символи. Защото сме го глътнали в друга. Не да ви. Ето, може да ми кажеш с скалята, с червена линия, с другия. Може да кажем колко ще ви преди. Това не е изкарване на форма. Това не е изкарване на форма. Не, не е. Добре, това е обяснение и го показва. И то е да събираш всеки един долу. Добре, значи от началото до P сме глътнали един такъв повече елемент. Значи от P до края ще имаме един такъв по-малък елемент. Нали? Като сме го глътнали в първото. Значи, като сменим символите, всеки такъв ще стане такъв. А във всеки такъв ще стане такъв. Тоест, един вид, ето тези започват да са с едно по-малко. Тези означава са K, тези са K плюс 1. Защото разликата има едно. Общо са N и понеже имаме N такива, вече имаме K плюс 1, тези горе, и става тях, ето тези тук, са N минус K минус 1. Тези са N минус K минус 1. А тези са до сега K, общо са N, и тези ще са N минус K. Тези са N минус K минус 1, тези са N минус K, разликата има 1. Тези като ги обърнем, тези нагоре стават прави на броят на тези червените, долу, които са N минус K минус 1. И до сега имаме K. Имаме N минус K минус 1. Ето тези. И N и N, и K тук. И става N минус K минус 1, от тези обърнатите. И N минус K минус 1 плюс K е N минус 1. До сега,
тук имаме от тези N минус K. След като ги обърнем, те ще станат обратните. И тук имаме N минус K. И тук от началото имаме K плюс 1. Имаме N минус K. И K плюс 1. И става N плюс 1. Крайна сметка имаме N плюс 1 и N минус 1. Отгоре може да скрие. Значи, преди промяната, тези са, мисъл, общо сме имали N символа от всеки тип. Тези са били, глътнали сме K от тези от първото, значи ще ни останат N минус K във второто. Първото е добре, второто е добре. А тук имаме N минус K минус 1. Това е преди промяната. Остай нататък. Остай до края. След промяната, във втората част, тези ще станат N минус K. Първата част е началото до T. И втората част е спе до края. Да, преди промяната. След това, това е след промяната. Така, след промяната имаме от... Понеже се променят, тези сега се разменят си листата и стават от тези листа, от другите. N минус K минус 1. В началния първо не се променя. Защото ние не сме променили там. Тези. Имаме N минус K. Плюс началните K. Плюс началните K плюс 1. Което е N плюс 1. Значи, след като вече сме намерили промяната, сме направили промяната, искаме да видим колко са ми тези символи. Виждаме, значи, пред, от, до, от началото до 5, те са ми K плюс 1, а после са станали N минус K. Събираме ги и получаваме N плюс 1. Ето това, другите до 5 са K. И след P, са вече N минус K минус 1. И става N минус 1. Разликата на 2. Да го обясняваме ли това? Да. Добре, това са... Окей, имаме толкова. Винаги. Това е винаги.
тип имаме N опции. От всеки тип скоба имаме N. Преди промяната те са били, ето тези са били K, до P. До P са били K. От началото до P е K на брой. А от P до края с N минус K. Това е преди промяната. Не, K някакво няма да се бъде. Защо да е отделено? Ние взимаме още два N символа от едно всеки вид. Това е някакво символ, защото няма да се види. Защото варигата не може да нещо. Да. Мисъл, взимаме от едно всеки вид. Мисъл е N чифта. N чифта. Да. Защото от всеки вид имаш проблем. Какво? Това няма да е за какво не искам да видам. Когато те започват и свършат на тризон. Не, не сме. Да. Души на това. Това са. Помаш? Да, тази точка е... Не, не са равен. Не, до точката преди те имаш равен. Да, до точката преди те. До самата точка те. Да. Някой разбра нещо. След това... Значи, след те, преди промяна. Значи, ето тези са ни N минус K, защото преди те са били K. Опто са N. Значи, те станат N минус K. А другите са толкова, по аналогичен начин. След промяната тези двете се сменят броя. Добра. Защото ето тази става ето тази. Ето тези двете стават ето тези двете. Защото обръщаме. След промяната ето тези са минус К. Затова другите са били минус К. Сега тези са минус К. Като ги сменяме. Преди промяната тези са били N минус K минус 1. Ето тези. Забележете тези. Сега ето тези стават. Като ги сменят. И никога не променяме тези до P, защото не правим никакви смени там. Тоест, до P са си винаги K и K плюс 1. Тези до P са K от този вид. След те са N минус K минус 1 след промяната и ги събираме. Събираме N плюс 1. И другите, други капли с ним, след промяната стават N минус K и пак се бъдем. Това са N минус K. Някои не са разбрали. От тук. Добре, разбрали защо преди промяната са толкова. След промяната, всеки такъв елемент става ето такъв. Трябва се от дипломира. Трябва се от дипломира. След P, тук. Значи, отнимаме N. Ние взимаме N тива и N тива. Искаме да ги навинем за залига. Винаги ще са N в началото. И ще са някакъв брой K. Едините, другите ще са K много тази точка P. Ето още са N. Имаш K за P, стават N минус K, защото са N, или там имаш K, а в другите имаш K плюс 1 до P, и стопто са N, и след P, тук стават N минус K минус P. Добре, поменяме, което означава, че всяка, която е надолу, я правим нагоре. Всяка такава, заменяме за такава. Да, става на огледално слово там и тогава ще сравним с броя. Тези до сега са били N минус K. Да, тези са били N минус K, сега тези стават N минус K. Тези са били N минус K минус 3, сега другите стават N минус K минус 3. Това разбрали го. Да.
Защото тези преди P не ги променяме никъде. И пак има една на разлика 2. Да, N плюс 1 и N минус 1 от разлика 2. И заради това свършваме две стъпки по предходното. Някой избрали друг. А, ето си го знаем. Не знам да разбра. Вие разбрахте. Добре. Не се да е още малко. Добре, след това, тази стъпка, връщаме, като обърнем всички, които са ето от тази точка, която е на хоризонта нагоре, и става огледаваме така, друга планина, тук, наричаме го. Да видим, че всяко такава валидна, когато точно една не валидна. Когато... Значи, всяка не валидна, може да те образуваме така, докато не трябва да получим само под хоризонт, тази първа точка. И продължаваме, тъжал... Виждате, тази точка, това си е не, не си не сме тъй. Просто правиме, че не трябва да е такава. Просто е да така. Как си не трябва да е така. А, разбрахте. Искаме да покажем, че всяка невалидна валидна, съответствено точно една валидна. Защото всяка невалидна валидна е преобразувана по този начин, т.е. тази точка някакъв е, обръщаме се с нея символ. И това правим за всяка невалидна валидна. И тя, когато относим хоризонта, отгоре се получава между валидна валидна. И т.е. всяка невалидна, съответствено на валидна. Идете, че ние... Това не са вериги. Всяка такава, която всичките си отгоре, тя не е завършена, защото нямаме равен брой нагоре и надолу. Отговаря на всяка такава, само една определена, която имаме отначало някакви и тези, които всичките са отдолу, всяка така ми верига. Значи, като да го промени от P, режем го на хоризонта и го преместваме отгоре. Ето това черното, което е под хоризонта, сме го преместили изчезване на хоризонта. Защо сме го преместили? Защото искаме да прилича повече на валидно. Валидно не може да е, ако е под хоризонта, затова ще го направим над хоризонта. Сега виждаме, че имаме още две стъпки, за да може да стане валидно. Защото имаме още две стъпки до хоризонта. Ами две стъпки за да направим. Две надолу, защото разликата е на две. Значи, нали, за да има валидна верига, те трябва да са равен брой. Обаче в момента, след като сме ги преместили, погледайте в казал. Да. И ние в момента не се опитваме да направим от невалидната валидна. Искаме да извадим невалидните. И невалидните са тези. Също няма смисъл да го местим. Идеята е, че в крайна сметка всяка невалидна може да се преобразува по този начин. И начинът да се получи такава невалидна валида
Аз не интересувам в момента тя дали ще е първи наклонно. Идеята е, че начинът е от двеен символ, ние пак имаме двеен символ, да изберем N плюс една. Да, точно се. Значи от двеен символ трябва да изберем N плюс една. По същия начин, както изберем от двеен N. За да видим колко са всички невалидни вериги. Защото всяка невалидна верига е по-образувахме до този случай. Да. В който имаме N плюс една такива. Значи ако извадим всичките възможни вериги, в които има N плюс една такива, всяка от тях се тествува точно една невалидна. Всяка невалидна ние я преобразуваме до такъв някакъв трети вид. Нещо незавършена верига. И на всяка валидна, невалидна, се тества точно една от този несвършен вид. Тоест, за да намерим броят на невалидните, трябва да намерим броят на тези несвършените. Които се държат там с една такива. Добре, нали, всяка невалидна верига успяхме да преобразуваме до този случай с път има разлика 2 в броят на наклонени. Всяка невалидна верига може да преобразуваме до този случай. С точка 2 няма 2, така. Ето ви го показвам. И всяка верига от този вид, новия преобразуваният, съответства на точно една от невалидните вериги. Защото всяка верига може да направим до това. Да, и съответно на една. Следователно, разбирате ли защо всяка невалидна верига може да я направим до това? Като някъде ще потепи тя вижда. Добре. Значи всичките ни невалидни вериги, колко са на брой? Ние колкото начина имаме да изберем N плюс една такива наклонени черти, от общо 2N възможни. Ние винаги имаме точно 2N възможни и винаги всяка невалидна верига съдържа N плюс една такива. За преобразуването, което е броят на преобразуването, е равен на броят на единицата. Преобразуването са след като променим от N. И трябва да намерим техния брой, да намерим невалидните. Техният брой е като изберем това N за 1 и колкото 2N. Няма значение дори да искаме да изберем N от 1 от 2N, се получи също пашло. Защото реално имаме от N на така, имаме N за 3, за 3, за 3, N за 3, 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 за 3. Значи от всичките възможни вериги трябва да извадим начините, на които може да изберем N плюс една такива скоби от общо 2N възможни. Тоест от 2N на N, от всичките ни възможни вериги, трябва да извадим това. 2N на N плюс 1, което са всичките ни невалидни вериги. Всичките ни невалидни вериги са толкова, защото всяка невалидна верига може да я сведем до този случай, в който тя има N плюс 1 такива наклонени черти. И по колко са начина може да изберем N плюс 1 такива наклонени черти от общо 2N символа, толкова невалидни вериги имаме. И формулата ни се получава тази. Това е стал жилто, да разпишем. И това е формулата за часов на каталон. Нова фантазия, но потребен на ден е часов на каталон. В този начин изкараме формулата за часов на каталон. Всяка невалидна верига я сведохме до, че има N плюс 1 такива. Значи всичките ни невалидни вериги, броят на абсолютно всички невалидни вериги, съответства на броя, по който може да направим верига от 2N елемента с N плюс 1 такива.
този брой е 2n на n плюс 1. Разбирате ли защо? По колкото начин може да изберем n плюс 1 такива, то са 2n елемента. И накрая ни сполучава това. Всичките ни вериги, валидни и невалидни, са 2n елемента, които и началото и краята до косъм до хоризонта са 2n на n. А всичките невалидни вериги сме получили, че имат n плюс 1 такива наклонените си. И вадим броят от всичките. От броят на всичките вадим невалидните и получаваме само валидните. Невалидните винаги са ни толкова. Делено на N плюс 1 имаме 2N общо, тези заместваме на формата така с N плюс 1, 2N минус N плюс 1, минус N минус 1, защото изкажеме с това, това е 3 плюс 1, и получаваме
по N-TL, който всъщност е ден на N. Ден на N, да. Което да написате? Да. Най-скоро да написаме. Ето това нещо. От N-TL и N-TL. И идеално по N. Това е делено на N плюс 1. И понеже това го вадим, това го вадим от N и N, което е това е на вече бъде. Разно време на тен. Минува с време на тен тен. Изведохме формулата. Следно ви го обяснявам. Знам, че ви го седна. Ден на ден е броят на всичките ни прочета, валидни и невалидни. Броят на всичките прочета, с които общо две елемента докосваме в началото в хоризонта и в края също го докосваме. Ден на ден плюс едно е броят на всичките невалидни вериги. Защо това е броят на всичките невалидни вериги? Защото след като го преобразувахме от точка P до края и го разписахме, открихме, че за невалидна верига трябва да имаме толкова наклонени черти от този тип. N плюс 1 черти от този тип, за да имаме каквато и да е невалидна верига. И следователно броят на всичките невалидни вериги са начините да изберем N плюс 1 такива черти от общо две N възможности. И следователно от всичките вериги, като извадим броят на невалидните вериги, ето така, и след като го разпишем, което направихме тук, ви го показахме, може да го разгледате, се получава формулата за числата на Каталан. Това са писата на Каталан, които ги изведахме с комисията. Разбрахте ли? Някой разбра ли? Има. Искате ли как да ви го обясня? Моля? Yeah.
Thank you.
Thank you.
Добре, първо всички ли разбраха този проблем? Прекрасно. Добре, сега малко по-програмистки да прекарва тази задача. Правя беше. Като имаме някаква... Я ще го след цел. Добре, ще съм на 5-5 лето. Имаме нашата велика табличка. N-N. Искаме да караме да се удела.
за долния ляв ъгъл, по колко начин може да стига, но по един начин. Предполагам всички ти задачи. Тук, по колко начин може да стига? Така. Отгоре, по един. Смисъл, ясно, че на първия ред можем само по един начин. Сега, тук, по колко начин? Май станаха тривиални въпроси. Сега, това вече май стана класическо, диабичо. А по колко начин може да си от горния ляха или от горния 10, виждите се нагоре и надясно, без само гледайки една за половина. Сега виждам, че всички забелязаха каква е формулата. Събираме лявото и долното число и получаваме по колко начин може да стигнем в текущата клетка. Еми, това е програмата, която се очакваше да напишете. Въпроси някакви до тук. Всички сте окей с този запис? Окей. Защото това е двумерено си. Указателка в начало на двумерено си. Трябва да имаме N плюс 1 елемента, защото, ако се върнем на нашия персипен, точките между 3 отсечки са 4. Точките между 1 отсечки, които са една права, са N плюс 1. Може ли да изпиша къде е скоро? Маркираме, че в долния ляв ъгъл, т.е. в приятелния ъгъл, имаме един начин. И на практика можем да направим това за целия ред. След това маркираме в този първия ред. Маркираме и ето този елемент, за да може после да направим всичките сами без да правим нищо повече. Това е очевидно да подяки едно било, едно е то. Сега ако ви напиша с това.
имаме за всеки ред. За всеки ред, по някакъв се ви от 0 до самия ред. Може да се въртираме, че последния елемент на нашия ред. И... И също с предишния елемент, защото... Просто да се случва. И да. Вече с колите обратива с тези изкъдности, решението е да набира на коряти. На коряти до ула. Обаче нещо е. Кой си кой къде? А, да, тук трябва да се види листа. Защото иначе ми за изба ръката да си ходим, след това да сме си заходили ето тук. Добре, все още има тук. Някой ако види път да кажа. Защото имаме... Ако гледаме тук... Гледаме ето тази част тук. И всъщност... на втория ред, който бай да черпе да би се едел хлора, се оказва, че последния елемент е на хлора позиция. Ето този триъгълник. Ето тук гледаме. И последният елемент тук ни се явява явява ни се с коряти редо, на който сме и колоната на която сме. Ето двойката и двойката. И също този елемент е равен на долния елемент. Просто защото лявата се събува. Къде? Тук. Ето се едно дали ще напиша това или ще добра в това. Да не бъдем по-показани.
Това не е какво. Трябва да е произведено, защото... Тук имаме една точка, втора точка, трета точка. Една ръба от тук. Обаче между тях има общо 4 точки. Тази, тази, тази и тази. Ние гледаме точката и гледаме за усетите реакции. И за това се досега не е да се видим. Правото е защо първата колона не става колона с нули. Някъде ви дошли, някъде до... Не справяте се, защо ви трябва да се трябва да бъде. Преди си не са дозаделя в същност. Ще я правя и ръкво. Изчава си. Добре, защо лъжите си тези с дърлички? Ти е интересно. Когато добавиш това, задоли всичко и всичко тръгна. Когато го бахнах... Напротив, вика дефолт е културата да иди, който за това снули. Да? Да. С нови не ти стават нови човек. Просто го на друг, който си работиш. Да. Не. Ид вика дефолтния конструктора. Ю вика дефолтния конструктора. Ид. На Windows 7 и 8 и 10 работи с тук. И Windows 7. Да. Да. От кога стана Windows не хейтър? Не е интересно. Добре, какво е написано. Сега, въпрос е по алгоритъма, кода и цена. Добре, коментар не искам въпрос. Добре, да оставя ли този код да го гледате и да давам директно къде в създаде? Следващата задача става дума за триагулации. Да видите и триагулации. Какво са долу в триагулации?
отдолу и което са благодарени с числото перото N. Имаме право да се изявяваме производни ден или два върха, стига да получи търтечки да се кръсти с една друга, защото един да получи цял триъгълник. Това се нарича триъгълник. Въпросът, който си задава, е по колко начин може да се случи това. И да. Мисля, доказателството на това нещо е излизало от Ойлер, само да кажа, и не е много лесно да излиза. Така че можете да направите някоя програма, която и въвеждате N, въвеждате и N точки, която фиксира. И отпечатвате по колко начин можете да я триангулирате. За триангулата стива указано правило, че при нея имаме едни от два триъгълника, на които се триангулира, при N върха, и едни от три отсечки, които трябва да се приема. Иначе сега задачата трябва да прекалява лесно, но въпроси по условия.
Някои направили това с приглашите? Доказателството каза, че е изгаден. Но си написал програма, която генерира всички пригласи. Ако правиш? Генерираш числа на каталог и генерираш по този начин пригласи. Добре, имаме някакъв договор. Ето един хубав договор. Като прекараме един негов диагонал, например, ето този. Ето този. Като прекараме един негов диагонал, разделяме на две части този договорник. И на практика трябва да свържим този. Ако не сме образували триъгълник с него, трябва да го свържим с някой от този или този. Същото важи и за другата страна, обаче за матенакто сил за този и за този. Идеята е, че трябва да си направим граф. Обаче не от върховете на многоъгълника, а ви от диагоналите на многоъгълника. Например, тези два диагонала, които съм начертал, не са съседи в нашия граф, който ще се направи. Те какво се пресичат? Разбираемо? Обаче този и този, те като се пресичат във връх, са съседи в нашия в нашия граф. Не го дали. Ако не се пресичат във връх и не се пресичат изобщо някъде, те също са съседи. Въпросът е да намерим път с дължина n-2 в този граф на диагоналите. Ето ние прекараме всичките диагонали. От един връх колко излизат, n-3 диагонала излизат. Изтриваме също след тези. Изтриваме това. Тези на практика не ни график пароля, те просто казват, че трябва да че нашия договорник изтъква. И с тази неща правят граф. Мисля, че най-лесен начин ще ни е с списък на съседите. И вече прави бъпса или дъпса, които набират път с дължина n-2. Всеки път в този граф на диагоналите с дължина n-2 дефинира една валидна триъгълница. С n-2 с n-3 отсечки може да направим една триъгълница на договорник с N върха. Някой помни ли защо преди известно време? Никой? Идеята
от всеки връх излизат едни от три отсечки. Съгласни ли сте? Тъй като няма как да го свържем с двата върха, с които е свързан от външността на бубоника, и не можем да го свържим с него. Ако от един връх обаче да произволят една ногик, прекараме всички възможни отсечки, всички възможни диагонали от него, се получава триъгълник. Защото е изпъкнат ногик. Ето така. Пример, прекарваме от този връх. Това, от същия връх това и от същия връх това. И се получиха само триъгълници. Трябва ти едни остри отсечки за една триъгълница. Окей? Okay? Аз казах алгоритъма. Ако искате да ви остава да го пишете и да се правя. Или? Трябва да навеш броя на всички пътища с дължина N минус 3 в граф на диагоналите. Граф на диагоналите е това нещо. Всеки диагонал, който не се пресича с друг диагонал в точка различна от връхна, т.е. връхна ногоника, с N. Път с дължина N минус 3. Защото току-що доказахме, че едни от три отсечки са и достатъчни за да направим триъгълници. Нали? Искате ли време да го пишете или да направо да почне? Може и за това ще направим. Ще ви изписка на сейте. Имаме опция U. Също това ще ни е най-удобно да се дефинираме някаква структура за точки. Знаете ли тези записи две точки? Добре. Ако имаш само една промена в цялото ето това нещо, то е ясно, че е дис. Дъж ми е след. Не, това те са параметри на функция. Сега ще напиша просто една функция, която казва дали отсечките е дефинирани от точките А1, А2 и Б1 и Б2 са пресични. Това са някакви основни геометрични функции, ще пиша.
Сега ще направя една функция, която връща на всичките точки на два точки. Въпросът е, че аз искам да проверя дали присъщата точка на тези две отсечки да съвпада с някоя от точките на дълговъдика. И затова ми трябва присъщите точки на отсечките и да проверя дали тези присъщи точки да съвпадат с някоя от точките на дълговъдика. Това е формула, която пише сега, е формула за ориентирано лице.
математически формулите се изглеждат по един даден начин, обаче просто намират колякцията през същата точка. Описва си функцията за пресичане. Сега се трябва да си направим графа. И като може да е по-добре да се. Аз не имам направено готово на моя компютър. Мога да го кача следващия. Добре, аз съм казвах по алгоритъма горе-долу, така че ако някой има въпроси по алгоритъма, да ги зададе сега и да пише за домашно. Някои въпроси по алгоритъма. Това спога да си избора една ми човек и той да ми изрецитира алгоритъм. Имаме един произволен n на гор, който е изпъкнат. Правим граф от неговите диагонали, което какво ще рече? Гледаме всички диагонали, кой с кого се пресича. И тези диагонали, които се пресичат в точка различна от точка от контура на многоъгълника,
ги казваме, че не са съседи. Не са съседи в нашия град. Останалите са съседи помежду си. И по този начин формираме един град, в който по мои степи имаше всеки диагонал имаше нещо от порядка на две, едни до ста, някакви на брой съседи. И след това търсим в получения граф всички пътища с дължина едни до три. Защо едни до три? Защото всеки изпъкнал болоник, да речем, че сега ще видиш, че е болоник. Изпъкнал чертай от един връх е минус 3 диаграма, защото е можен повече. И той се триангулира. Въпроси? Още? Има ли го злоси от каравица? Най-вече попълнете бит точка до наклона на квалиф, за да имате шанс да се класирате за зимника във Велико Търново. А иначе следващия уикенд елате максимално дълго време, примерно може би целият уикенд и съботата и неделята от 9 до 19, носейки максимално яки програми и максимално яки игри, които вие сте правили съзнание от тук. Ще ги показваме на непрограмирали хора, може да доведете и непрограмирали хора. Не те чувам, Стефи? И кой имаш предвид? Чувам въпроса, кой имаш предвид? Брат ли или? Ми, по принцип, нямаме ограничения за деня на отворени кървърти, но мисля, че приема, който ще се прави предимно за деца около 4 до 6 клас. Тоест, можеш да доведеш твоите познати и те да видят какво е програмиране, какво се случва тук да се печатят. И след това да си решат дали ще идват и на... Надявам се да... Телерик е правил изключения в някакви моменти и са се допускали деца и от други възрастни игри. Но за самия ден на опорените врати, всеки може да бъде.